Тоест, не душата взима решението, а самото тяло взима решението за движението. Примерно, да кажем, в двигателната система на човек. Това са избори, когато ти в разумността си избираш дали да влезнеш в женска или в мъжка енергия. Точно това е принципа на дуалността. Тоест ти трябва да направиш избори, кога да си в мъжка, кога да си в женска и кога да използваш двете енергии една след друга. Колко едната, колко другата. Това те кара ти да се движиш. Ти избираш да тръгнеш напред, назад, наляво, надясно, като направиш връзка. Всъщност това е женска енергия. Женската ти енергия прави връзка между всичко. А мъжката енергия е тази, която те кара ти да се задвижиш. И ние трябва да ги използваме двете заедно. Душата прави връзка между това нещо. В единството ти не избереш едното, ама всъщност да не пропуснеш и другото, защото ти не можеш да ходиш само на един крак да куцаш. Примерно или да скачаш на един крак. Колко може да изминеш 2-3 метра, 5, ако си световен шампион, примерно 500 метра. Да. И падаш и умираш. А когато работиш с двата крака, ти използваш и двете енергии в единство. Ти ги съчетаваш.